Здравейте, искам да ви представя този брутален златен ланец с висулка кръст, изработени от медицинско злато. Ланецът има печат 750, както може да видите, за 18 карата, и на другата щампа Италия. Кръстът тежи 26 грама, а ланеца 60. Страхотна алтернатива са на супер скъпото злато днешни дни. Ланецът е 130 лева, а кръста 35. Общо 165 лева. Страхотен комплект. Ако не искате да се разорите, това е супер алтернатива. Никаква разлика с супер скъпото злато. Здрава стабилна плетка. Изпращам по Speedy или Econ с опция преглед тест преди плащане. Страхотен комплект.